Добре дошли във втората част от разходката ни в Букурещ. Днес, освен забележителности, ще ви покажа и скритите чаровни местенца, които може да откриете там. Зад мен се намира символът на града, парламента на Румъния. Това е една от най-посещаваните сгради в страната, а също така е и вторият най-голям парламент след Пентагона в Вашингтон. Ако желаете, може да влезнете вътре и да видите както парламентарните зали, така и музея на двореца, музея на комунистическия тоталитаризъм и Националния музей за съвременно изкуство. Вървяхме 15 минути през дъжда, за да дойдем да ви покажем фонтаните на Букурещ, които не работят, най-вероятно заради дъжда. Но все пак си важно да отбележа, че това е най-дългата хореографирана система от фонтани в света, според световните рекорди. По-рано през деня успях да ги заснема от рейса и бързам да ви кажа, че достига дължина близо километър и половина и са цели 44 на брой. Следващата забележителност, която бързам да ви покажа, е малката църква Ставрополеус, която е една от най-красивите в Букурещ. Намира се в Стария град и не пропускайте да я посетите. Тя е в бранковиански стил, който съчетава византийски и османски елементи с ренесансов и бароков стил. Църквата съхранява частично вътрешните и външните стенописи, а манастирът има богата колекция от редки икони и религиозни книги. А малкият вътрешен двор е превърнат в колекция на открито от камени кръстове и фрагменти от църкви, които вече не съществуват в Букурещ. В миналото, между 1904 и 1940 година, църквата е функционирала само като музей. Намираме се в манастирската църква Ставрополеус, която събира в себе си елементи от различни култури и дворът ѝ е много красив. Отвътре също е много впечатляваща и богато украсена, както може да видите. Разходката ни продължава и с малките улички в Стария град и така попадаме на едно от най-чаровните местенца в Букурещ, определено е уличката с чадърите. Няма как да ги видиш или да минеш по тях и да не се усмихнеш. А сега в дъжда са особено тематични. Насладихме им се, скрихме се малко от дъжда, а след това решихме да отидем на едно място, което ми е в списъка от много години. Знаете колко много обичам да чета и винаги ми е било мечта да посетя точно тази книжарница, защото Инстаграм е залят с нейни снимки и те наистина са много красиви. Радвам се, че най-накрая успях да я видя. Намира се в историческия център и е чаровна книжарничка с вита стълба и широко отворено централно фоайе. Да си знаете, че ако искате да направите така известната снимка на това стълбище, трябва да се заредите с много време и търпение, защото винаги има хора и трябва да изчакате перфектна секунда. През това време може да уплътните времето си, като почетете от някоя книжка. Има специална секция с книги на английски. След като усетихме атмосферата и направихме снимките, които исках, се запътваме към следващото място, което ще ви покажа. Съвсем наблизо се намира и кафенето Ван Гог. Ако дойдете до Букурещ, ви съветвам да се отбиете и до най-големият спа комплекс на Балканите – Терме. Ние бяхме вчера там и ще има отделен клип, който може да видите ето тук. Време е за вечеря и избрах едно невероятно място, което си заслужава да посетите. Ще ви напиша ето тук как се казва и от него се открива панорамна гледка към Стария град. А още по-впечатляващото е, че може да вечеряте в едно от тези иглута. Тази вечер ще вечеряме в Иглу, но да знаете, че е важно да си направите предварителна резервация, защото иначе не може да се доредите до него. Може да го резервирате директно от сайта им, като трябва да изберете точен час, в който ще отидете и имайте предвид, че имате само 2 часа на разположение в иглуто и ако сте 2, 3 или 4 човека, най-вероятно ще го делите с други хора, които обаче са на отделна маса. И това не трябва да ви притеснява. Хайде да започваме с вечерята! На здраве! Включвам се, за да ви кажа, че това място ни впечатли не просто с красивата си атмосфера, а и с вкусната си храна. Така че ако посещавате скоро Букурещ, не се чудете, а елате и го посетете.
Предупреждавам ви, че цените са малко по-високи, отколкото на другите места, но ви съветвам да го приемете не просто като едно хранене, а като едно различно преживяване и да му се насладите. Ние си изкарахме много хубаво там и бонус съвет, който ви даваме, да изберете да отидете по залез и така да видите и вечерта града със светлинките. Ако не успеете да си резервирате иглу, така изглежда самия ресторант, има музика на живо и атмосферата отново е много приятна. Този космонавт е знака, че сте открили местоположението на ресторанта. Благодарим ви, че станахте част от това наше приключение. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да ви излизат всички наши видеа. А ако точно това ви е харесало, оставете един лайк и напишете един коментар. До следващия път!